Здравейте хора, аз съм Станислав Василев. Това е старият ми канал Стъката БГ. Там качвах Android клипове. В смисъл, играх игри на Android. Правих влогчета. И да, обаче стана проблем с телефонът ми. И не спомня нито паролата, нито имейла. Затова реших да правя нов канал. И така, с този канал вече се приключи. Няма да качвам повече клипове в него. И да, ако искате да преместя тези клипове в новият ми канал, коментирайте и ще го направя. И това беше, което исках да ви кажа. Абонирайте се, харесвайте, гледайте, менто и ми стига.